Кажи ли, където и предаване, че на Орлова чука говори на камерата. И да, като спикер. Чорновските баби на фолклорния фестивал Орлова чука, село Пепелина. 28 август. А сега госпожата Гаржева ни е на гости в читалище Светлина, село Чулнов. Кажи какъв запис ви направи. Много хубав. Така и се го прехвърлиха за вечни времена. Същата песен, нали? Ето ни Джик сега да се обърне, да го снимаме и него. Ето и Гинчанчето. Ето и млади момчета, посетители. Така е, той ще станеш говорител. Айде моето Гинчанче сега. Най-верният приятел ли, как казвате? Най-вярната ми приятелка, майчица. Всичка приятелка. Ето и Никито и госпожа Колева. Никито и госпожа Колева. Никито искам да каже бяла спретната каштурка. Бяла спретната каштурка. Дебела пет. Тук майчина милувка се зигна на пет. Друга подипите стали. Не вина сега, къзвесто догари. Скатай се мах. Късички на ните звати, къси демил, зачалките балачи и бих се сменил. Браво! То стана мелодикламация, баба на компютъра. Биф-1. Баба го пие на компютъра, той рецитира браво. Ето грамотата на чулновските баби от фолклорния събор Орлова чука. А вечерта пък бяха на гала концерта. Дай на мене сега камерата. Сега, Галенци, искам да те заснема аз пък тук като фоторепортер, да ми кажеш ти на мене какви спомени имаш от нашето ученическо и учителско минало? Спомени много. Кажи сега, Гали, тук. Откъде да почна? Откъде, как додохме първата година тук учители, после почнахме да ти преподаваме. Разпрей сега тук, да чуят хората, да разберат какво сме били една за друга. Аз няколко пъти, нали ви казах? Така, то за вчера, оттай сега. Тук кажи. По-топли спомени, които са ми останали в съзнанието. Кажи сега, Гали, тук да го увековечим. Всичко, на което сте ни научили. Песни, стихотворения, сценки много. Седемте кослета. Галито, чакай да кажа нещо, секунда. Галито не беше в моя класа с елитите, четвърти клас, тя беше в трето отделение, но ние взехме второ отделение, но ние от второ отделение изтеглихме, за да пее в четвърто отделение в състава, да направим Вълка и седемте кослета и тя игра най-малкото козле, което се криеше в часовника, нали остана. Тъй, кажи сега, Гали, какво друго ще кажеш ти? За вас лично... Я кажи сега, какво ще кажеш за мене? Само хубави спомени от вас. Учителка, която ни делеше децата. Верно. Циганчета, турчета, българчета. Не само по етнос, въобще. И по етнос, и въобще, добре. Аз мисля, че по етнос искаш да кажеш. Не толкова по етнос. Да, изобщо, да. Помня Марселезата, както я изпей сега. Не мога да я изпея. Не можеш да я изпееш, добре. Коя друга песен дет си приспивала вчера, разказваше? Спи си не. Песента. Всичко стихва навън. Да, спи си, не спи, мой юнак, да станеш по-дър ти пак, първите светли лъчи, утре да срещнеш в игри, месечко свети сребри. Боже, Гали, ти ме разплака, бе, ми.